Здравейте, мили хора! Днешния епизод на рубриката Екокаст от канал 4 ви срещаме с Веселина Кавръкова, изпълнителен директор на WWF България, която ни прекара през един много вдъхновяващ разговор. Дискусия. Говорихме също така за нейния кариерен път, което според мен лично е много вдъхновяващо да знаете. Освен това си говорихме за програмите на WWF. Говорихме си за това изобщо зелени ли са тия зелени организации в тая България или не са зелени, че ние много ясно, не стана много ясно. И вече нещо пропускаме ли, което покрихме в епизода? Ако пропускаме, моля, включете си и го чуйте направо там. Да вярваме в себе си. И ние така. И до скоро. Канал 4 се реализира от Фондация 42 с подкрепата на фонд Активни граждани България по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство.